И го са хора за Pro 2000 и днес, както виждате, ще играем Clash Royale. От колко време не съм играл, от когато спечелих паркито и грейверда, направих си един много хубав дек. Сега ще го видите. И също, извинете, ако чувате това или да не знам да кашля, но просто съм болен и така. В този ден ще има 2 клипа. Съжалявам, че преди наши клипове, но просто са много заети и такива работи. Така, изчакваме да... Ако искате малко привъртете клип. Или да, така. Айде бе. Привъртете с 10 секунди и по-малко. Много в интернет. Снимам ли? Да, снимам. Така. Аз съм в един клан на име Wicked Army. Той е клан на един ютубър на име Wicked. Не знам къде е той обаче. Той е лидера на този клан. Не знам, че го бях. Добре. Ето, това е моят дек с парките и грейверда. Елитките, Skeleton Army, Балун, Грейвярд, Minion Horde, Спарки, Wizard и Зап. Запа не трябва да са 1000 голд за лево 10. Извинете. Така, отворяме чест. И също има един сайт на име Stats Royale. Пише, че ще ми се пани гол на чест и бум, падаме се. И така, нека да го отворим. Ето хора, вижте, че лаги казвам. След доста по интернет. Така. Така. И бум. Добре, трейджавам, да. И също ще за сайта отдолу ще има и линк. Мисля, да, ще има линк. Така да реквестим Wizard. Така хора, да влезем в сайта. Ще стане какво ще правя за малко. Влизам в Chrome. И пишем Stats Royale. Ето Stats Royale. Ето го. Ето го, това е моето. Така. Чакайте, изчакайте, че тук нещо стана. Айде бе. Тук трябва да си въведете ID-то. Ще ви покажа какво е после. Ето тук. Пише, че следващия чест ще ме е Silver. Изчакайте само. Превъртете с 50 секунди, може да се каже. Да, защото пробва се такова с 50 секунди се не стартва. Това е рефреш батъл, ще го натискате, защото ще рефрешнете батълките и всичко ще ви се развали. Така, следващия ще играе Silver. После още 3 Silver-а, ето ги тези тук. Golden, Silver Golden, Silver Giant, Magical, Super Magical, Epic, Legendary. Когато ми се панат тези трите честа, Magical, Super Magical, Epic и Legendary честа, ще направя чест opening и сигурно ще има 2 легендарки или 3. Защото тези трите честа може да се падне. Така. What? 1603 секунди са такова. Добре хора. Сега ще ви покажа какво е ID. Изчакайте. За пак в Clash Royale. Значи доста покашлица. Или да си превърнете 50 секунди, защото то било 167 секунди, а пък това преди ми се апгрейдваше за 50. Не знам, ами сигурно за това е. Така хора. Другия път ще правим един влог, къде можем да намерите. Така, Анджелко ни е дал Wizard. Добре, ето това. Ето тук виждате на името ви. Отдолу виждате едно хаштаг. Това е моето хаштаг
О8 РВ8. Това е моето ID. Вие влизате в тази Сурял, въвеждате си ID-то и си влизате в профила. И си го рефрешвате. И там пише кои съндъци ще ви се появят, такива работи. Така, да започваме една батълка. Да видим какво ще стане. Разбира се, това е тъп интернет, тук трябва да си купя един рутер. Ама как като рутер ти... Така, играм срещу Дони, някакво евро там, не знам. Така, пускаме литки тук. След което пускаме зап. Ако пусне скелета на арми. Лагна нещо. Добре, направиха някакъв демидж по елитките. Опа. Пускаме едно спарки тук. Защото нали трябва да отстраним удар да я уча. И край. Бум. Добре. Напред пускаме един балон. Да, един балон пускаме. Той сигурно ще го спре с Ice Spirit. Странно. Така, нещо пак. Нещо голямо пуска. Принца какво ще направи? Така, взехме му стабилен демидж. Стана 2016. О, леле. Дай сега тук с минянчетата. Добре. Сега да видим те какво ще направят, ако той ни пусне нещо. Wizard, разбира се. Така. Да пускаме елитки. Да. Бум. Хок. Нищо няма прави. Запас сега, ако да го приготвим. Леле, то с няма скелета на арми, май. Пускаме грейвярда. Опа, ще удари крауна, ето тук ще го удари. Не, удари го. Но поне ще му взема тавара. С тя съм правил така. Не, Wizard по-скоро, да. И балона, да. О, шит. Не, учка, не. Айде. GG, my friend. Аз съм GG. Балона, с кой ще го спрем? Там той ще спре елитките. Не. Нищо. Ще му вземем другия тост, тук е тост. Добре, тост пуска учката. Ние пускаме едно мощно комбо. Така, Wizard, shit. Добре, пенса. Така. Wizard, добре. Та лъчката ще я оставим на мира. Хок, окей. Грейвард. Yes, ги. Така. И летките да стигнат. Беше първият добра идея, ама... Пускаме едно спаркюнци. Wizard пуска тос. Добре, така, пускаме всичко възможно. Така. Всичко върви добре. Вижда Wizard как се бъгна. О, не, Wi-Fi, супер. Браво. Нещо лагна. Така. Всичко тук се получи нещо. Оле, майка, такъв малък деймиш направи. Грейвярда. Тук сме драл, според мен. Пускаме тук едно... Вау, вижте как се бъгна. Джиджим. Тук сме равни. Даваме едно good game, моя плеят. Едно и също е. Драл, един краун. Така. И това ще е от този клип. Надявам се да ви харесва, който така. Не забравяйте, оставете един лайк, subscribe и чао!